Здравейте, приятели! Аз съм Анелия, а това е моя канал Ножици. Радвам се да ви видя отново тук. А ако за първи път попадате на моя канал, в него най-често си говорим за това как да стартираме онлайн бизнес и изобщо как да бъдем най-добрата версия на себе си, тук и сега, без да чакаме да дойде утре, без да чакаме да станем по-успешни, за да сме щастливи и най-вече без да чакаме да станем по-богати, за да сме щастливи. По-скоро, моята цел е да ви помогна да минете по-лесно през пътя, през който минах аз и който от вас има желание да стартира свой бизнес, да може да го направи много по-лесно. Днес ще си говорим за фримиум модела или какво означава да даваш безплатно съдържание и да помагаш на хората безплатно, за да печелиш повече. Много собственици на бизнеса и не само в България смятат, че давайки безплатна информация на потенциалните си клиенти, те всъщност дават хляба си в техните ръце, че едва ли не издават тайните на занаята си и всъщност давайки безплатна информация, те никога няма да получат клиенти. Много опити в световен мащаб и включително наши в агенцията в България доказаха, че това изобщо не е така. Истината е точно противоположна. Колкото повече безплатна и полезна информация даваш на клиентите си, толкова повече ти се увеличават шансовете да спечелиш. Тоест ти печелиш доверието на хората, когато им помагаш да се справят с проблемите си по-лесно и по-бързо. Какво имам предвид? Ще ви разкажа една история от миналата седмица, която ме наведе на мисълта, че трябва да запиша едно такова видео, защото вероятно това, което ще ви кажа, ще промени бизнеса ви или начина, по който гледате на бизнеса изобщо. Миналата седмица се видяхме с една наша клиентка. Тя продава храни за домашни любимци и с нея правим точно фримиум модел, като искаме да каним хора, които са ветеринарни лекари или треньори на кучета, които да говорят във видеа и например да разкажат как се възпитава едно куче. След като тя е помолила един от нейните партньори да разкаже във видео как се тренира кучета, отказал. И казал, че ако го направи, той няма да има клиенти. Това не е вярно. И не е вярно, защото представете си ситуация, в която вие имате куче и виждате в интернет видео, в което ви казват как точно да си възпитате кученцето. В случая, моите родители имат две кучета, и едното от тях е малка малинуа, която е много своенравна. Те знаят, че ще имат проблем с нейното възпитание. И ако в този момент в техния нюсфит няколко пъти се появи треньор, който да им каже направете това и това и това, те ще пробват да ги направят тези неща с кучето си, но родителите ми са заети работещи хора. Те нямат време да се занимават толкова много с домашните си любимци, и по-скоро биха я поверили на него, той да я възпита и той да я обучи, защото те си взеха малинуа с цел да бъде обучена, да бъде пазач, каквато всъщност е функцията на тези кучета с по-особен нрав. Искам да кажа, че давайки безплатна информация, вие не можете да загубите. Има хора, които никога няма да ви бъдат клиенти обаче. Независимо дали им давате безплатна информация или не, тези хора са така наречените freebie seekers, които ще ви прочетат статиите, ще ви гледат видеята, ще си изтеглят безплатните ви книги, ще вземат всичко безплатно, което им дадете и никога няма да си извадят портфела, за да ви дадат пари. Тези хора не са вашите клиенти. Независимо дали сега започваш или имаш бизнес, можеш да прилагаш това, което ти казвам във всеки един момент. За хората, които в момента имат бизнес или някакво ноу-хау, да кажем счетоводители, между другото, тук е момента да спомена, че в България аз поне не съм срещала блог за счетоводство, който да дава полезна информация. Ние сме имали много проблеми с счетоводителите в агенцията и аз бих била много щастлива да има блог или влог, където да чуя, да прочета какво трябва да направя, за да вървят по-оптимално процесите ми и по-лесно. Защото аз имам моите задачи и моята работа и искам да си платя на счетоводител, който да свърши неговата. Това се оказва много трудна задача. Освен това, аз нямам информацията, за да разбера какво точно се изисква от мен като собственик на бизнес прямо счетоводството да направя.
Така че ако някой експерт счетоводител ме гледа в момента, това е празна ниша, можеш да направиш блог на темата, да рекламираш съдържанието си и ти гарантирам, че ще спечелиш много клиенти. Защо в крайна сметка е необходимо да даваш безплатно съдържание на хората и каква е тая приумица? До този момент, или може би до преди няколко години, това не съществуваше, но заради интернет много бизнес модели се промениха, много бизнес модели дойдоха. И ако преди копирайтинга, чисто рекламното писане, чисто рекламните послания бяха достатъчно окей, за да продават, в днешното общество те не са достатъчни. Днеска потребителите имат нужда от повече информация. Има страшно много конкуренция навсякъде. Те имат нуждата ти да спечелиш тяхното доверие като собственик на бизнес или като човек, който им предлага нещо. Защо да си дадат парите на тебе в крайна сметка? С какво ти си по-добър от конкурента си? И най-вече те как да го разберат това нещо? Как да разберат твоите потенциални клиенти, че ти си най-добрият им избор на пазара? Единственият начин да спечелиш доверието им в момента е като им покажеш още преди да ги познаваш, че ти си най-добрият избор за тях, което става с безплатното съдържание. Във всяка ниша има конкретни проблеми, които хората имат, за да те потърсят като специалист. Те имат конкретни въпроси, на които търсят отговор, за да дойдат при теб и да поискат да ти платят, за да решиш проблемите им. Съответно, ти като специалист в твоята тясна ниша много добре знаеш кои са въпросите, защото ако си прекарал известно време работейки с клиенти, клиентите ти са ти задали тези въпроси. Те сами са ти казали от какво имат нужда. Съответно, за всяка една от тези теми, за всеки един от тези въпроси можеш да напишеш блог, статия. Можеш да заснемеш видео, както заснемам аз видеа сега, за да ти обясня, че фримиум модела е нещо много хубаво. Или да направиш подкаст. Можеш да напишеш имейл, ако имаш имейл списък. И да дадеш на хората полезната информация, от която те имат нужда, не за да си свършат работата сами, а за да наклонят везните в твоя полза да наймат теб като експерт или да решат да си купят от твоите продукти. Можеш да прилагаш този модел не само ако продаваш услуги. Ако продаваш продукти, можеш да образоваш хората как да използват тези продукти и да им даваш полезна информация защо твоите продукти са най-добрия избор за тях в момент. Като не правиш реклама, не правиш чиста реклама, директна, агресивна реклама, а правиш съдържание, което помага на хората. Мисля, че това е един от най-трудните принципи за възприемане, който и на мен самата ми отне около година да разбера, че продажбите идват едва когато ти истински се опиташ да помогнеш на хората, защото трябва да знаеш, че хората идват при теб с проблем. Хората не идват при теб просто е така, защото нямат къде да си дадат другаде парите. Те имат проблем, на който търсят решение. И го търсят сега. И ти трябва да им покажеш, че си годен да решиш техния проблем, за да поискат те да ти платят, за да го направиш. В този момент ти също имаш бизнес. Но опитвайки се да продаваш на всяка цена, хората го усещат. Не си мисли, че те няма да разберат. Не си мисли, че хората са глупави. Напротив, хората са много умни. И ако си чел един от последните ми постове в страницата на ножица, точно за това говорих. Много търговци си мислят, че хората са глупави и могат да им продават какво ли не, но не е така. Тези пари, които те ще дадат на теб, са много трудно изкарани техни пари и ти трябва да им дадеш добра причина да ти платят за твоите неща. Моят съвет е да използваш безплатното съдържание и ако имаш смелост и достатъчно много вярваш в бизнеса и в продукта си, да застанеш с лицето си зад това нещо. Аз изключително много вярвам в ножици, в това, което правя и въпреки, че не продавам нищо, искам да застана с лицето си, да застана зад твърденията си и да кажа хора, аз съм го видяла и съм го изпитала това нещо, видях, че работи или видях, че не работи. И в този момент искам да ви помогна. Който иска, нека ме послуша, който иска, нека ме последва. Останалите, които няма да ме последват, Или няма да харесат нещата, които правят, те просто не са моите хора и това е съвсем окей. Не е нормално всички да те харесват, не е нормално и всички да те мразят.
Мисля, че това беше всичко, което исках да ви кажа за фримиум модела. Ако имате въпроси относно този модел, напишете ми ги в коментарите под това видео. Може би в блога или в YouTube, зависи къде го гледате, може да е във Facebook. Ако имате въпроси или искате да направя видео по някоя конкретна тема, също ми го напишете в коментар. А аз с радост ще отговоря, ако мога, разбира се. Ако искате да получавате всички видеа на ножици и да получавате достъп до други специални неща, за които все още няма да разкажа, но скоро ще се появят в Instagram, в YouTube, може би и в Facebook, не забравяйте да се сабскрайбнете, може би бутона ще се падне от тази страна или от тази, не съм сигурна. Но не забравяйте да се сабскрайбнете за канала на ножици, защото аз се старая поне веднъж на две седмици да качвам ново видео. Да отговарям на въпросите, от чието отговори вие имате нужда, за да минете една стъпка напред, за да стартирате бизнесите си, да си намерите клиенти и изобщо да се чувствате щастливи. Освен това, ако не сте виждали инстаграма ми, но се интересувате от мода, личен стил и бизнес, както бизнес е основната дума в ножици последната една година, да, в инстаграма на ножици се старая да качвам по нещо всеки ден, защото, може би защото става най-бързо, аз съм доста заета. Така че, сабскрайбнете се за видеята в ножици, ако искате да получавате постоянни апдейти, вдъхновения и идеи, последвайте ножици в Instagram и може би в Facebook страницата, където пък качвам съвсем различни неща. Така че, ножици във всеки канал е различен, старая се да го поддържам динамичен, да не е едно и също. И ако ножици ви харесва, ако тази концепция за промяна ви харесва, последвайте ме. Аз получих между другото тази ножица за подарък за рождения си ден и даже направих няколко дрехи с нея, дадох им нов живот. И изобщо посланието на ножици е, че с ножицата можеш да промениш всичко и ти си дизайнера на собствения си живот. Просто режи смело. Чао от мен и до скоро!